новия директор на Добруджанския технологичен колеж. Нов, колко нов, доцент Стоянов? Колко нов? От 12 юни 2018 година. Като по правило аз довършвам мандата на доцент доктор инженер Радко Михайлов, тъй като мандатната структура в Техническия университет Варна е 4 годишна, период 2015-2019 година, и тъй като доцент доктор инженер Радко Михайлов няма право повече да бъде директор, тъй като съгласно действащия закон в Република България, закон за висшето образование, мандатната структура е 4 годишна и всеки директор има право на не повече от 2 последователни мандата. След това се назначава временно директор, като неговия статут се продължава на всеки 3 месеца и ректора издава заповед, периодично заповед там, където това условие не е спазено, издава заповед, с което всъщност той обявява нови избори в съответното звено на Техническия университет Варна. Нямахме възможност да разговаряме за новия прием в Добруджанския технологичен колеж. Ще ви помоля да кажете няколко думи, макар и месец след като вече започна новата учебна година. Самия прием в Добруджанския технологичен колеж. Тази година имахме утвърден държавен прием по 2 основни направления. Машиностроителното направление и другото направление, това е транспорт, корабоплаване и авиация. Всъщност, ние имахме утвърден прием по двете наши основни специалности, земеделска техника и технологии и ремонт и експлоатация на транспортна техника. Приемът не беше общо 28 места, от които 21 в редовна форма и 7 в задочна форма, като веднага бих направил на уточнение, че задочната форма я получихме доста късно като бройки. Но въпреки това, приемът тази година е изпълнен според последните данни, които са от Техническия университет. Нашия прием е изпълнен на 96%, което ще рече, че имаме 25 запълнени бройки от общо 28, които ни са предоставени от Министерството на образованието. Това за нас е един добър успех на фона на всеобща стагнация и липсата на деца в България. Съвета на колежа е нашия орган всъщност в Добруджански технологичен колеж, който взема решения относно бъдещото развитие, текущи задачи и днес основно едната от точките беше приема, което разгледахме, успешното приключване на приема, нови учебни програми, актуализация на учебни програми, също проблемите на материалната база и проблемите в учебния процес. Имате ли достатъчно преподаватели, хабилитирани, с които да обезпечите учебния процес? Да. Да, на този етап 100% е обезпечен учебния процес с преподаватели. Съгласно нашия закон за висшето образование в колежа, 50% от занятията се водят от преподаватели, които са всъщност преподаватели на основен трудов договор в Добруджански технологичен колеж, като лекциите се четат само от преподаватели с докторска степен или хабилитирани преподаватели, доценти и професори. Това е 100% спазено. Мога да кажа, че на студентите водят преподаватели, които са изключително ерудирани от Добрич и от Технически университет Варна. Имаме 100% обезпечение на всички занятия. Учебните занятия вървят напълно нормално, така че на този етап нямаме проблеми с преподавателите. Проблема, с който с доцент Радко Михайлов много пъти сме обсъждали, той винаги ни е държал в течение, е превръщането на колежа в филиал на Технически университет Варна. Разбирам, че това сега е спряно. Да, за съжаление това е спряно. Даже аз мога да покажа и някои документи. Това е едно решение, което е от МОН, което нашата процедура в момента е спряна, тъй като има общо спиране в Република България, мораториум за откриване и преобразуване на нови висши учебни заведения. И имаме подадени необходимите документи, за да може процедурата да продължи при първа възможност. А от коя дата е това писмо? Значи това е писмо от 19 декември 2017 година. От края на миналата година? Края на миналата година. Това е становище на Министерството на образованието за инициализираната процедура
откриване на филиал в град Добрич. С една дума, скоро филиал няма да има в Добрич. Ние се надяваме, нали, направим всички стъпки в момента, филиала да може да бъде факт. Но на този етап в момента нямаме възможност да го преобразуваме. Може би в рамките на една година няма да има в момента. Надяваме се в бъдещето.